Така, уважаеми зрители, това беше филмът "Поколение" на Величко Геров и Красимир Георгиев. Както казах, 2 награди на фестивала, организиран от Център Европа директно в Русе на 12 и 13 октомври. Съвсем пресни награди, да им честитим. И да продължим нататък. Само да ви кажа, гостите ми в днешното предаване, след секунди започваме с доктор Венци Баев, с който ще говорим за програмата за силанизирането, която върви в момента и продължава до края на ноември. След това ще продължим с Даниела Русевра и Илиян Хараланов, новите ръководители, новото ръководство на партията България на гражданите тук в Шуменска област. И след това ще ви срещна с доцент Етиен Леви, дано да успеем да го да оцелим пролука в неговата програма на конкурса с Звездия, който върви в момента в Шумен. Доцент Етиен Леви е председател на журито. И в края на предаването мой събеседник ще бъде Иван Капралов, обществен посредник, с идеята срещите ни с омбудсмана да бъдат веднъж в месеца, в края на месеца, за да кажем кой и за какво е търсил помощта на общественият посредник. Сега казвам добър ден и добре дошъл на доктор Венцислав Баев. Добър ден, благодаря за поканата. Млад стоматолог, който искаме да поговорим за програмата за силанизирането. Доктор Баев, да ви представим в началото с няколко думи, като така видно е, че сте млад стоматолог, но все пак имате зад гърба си вече и своя професионален опит. От 3 години съм завършил, работя на няколко места. Тук в Шумен имам кабинет и работя в село Климент, община Каолиново. Завършил съм в Пловдив. Пловдивския медицински университет. Как става това в Климент? Ви ходите веднъж в седмицата или няколко дни в седмицата? Различно. Или един, или 2 пъти, в зависимост от сезона най-вече. От сезона. Имате си кабинет там? Да, така, че имам кабинет. Там хората също се нуждаят от стоматологична помощ, която трябва да им се предоставя с необходимото ниво. Сега да говорим за тази програма за силанизирането. Нашите зрители вероятно си спомнят, че ние винаги в началото на есента, или мисля, че миналата или по-миналата година, отново ставаше дума за тази програма. И това, което е най-важното, че тя е безплатна, но сега подробностите ще разберем от вас. Какво представлява силанизирането, първо да кажем? Силанизирането, предполагам, повечето хора от английски идва. Сил значи запечатване. Това е запечатване на първите изникнали постоянни зъби на децата. Като паднат млечните? След млечните изникват първите постоянни кътници. Те са много крехки, с ниска минерализация и са много... Значи те задържат плака, защото са силно ретенционни. Това значи, че задържат плака всъщност. И понеже и децата обичат да хапват сладко и бързо се образуват, сладко. Сладкото ли е големия враг на зъбки? Това е... То не е само на децата. Да. И бързо се образуват кариеси. Силанта, това е течен композит, който се поставя в тези фисури или ямки на зъба, като запечатва зъба. Процедурата е абсолютно безвредна, не е свързана с никакви машинки, които са психологичната бариера на децата и е много как да кажа? Няма противопоказания. Да. Добре, трябва ли да бъде зъбчето развалено или с кариес, за да се стигне да му се прави силант? Не, това се прави на абсолютно здрави зъби. Силант не се поставя на зъби, които са с кариес или имат някакви дефекти. Как да избереме на кое зъбче да сложим такъв силант? Кой зъб да запечатаме? Не, значи зъбите са точно определени. Те са... значи това са 6-те зъби горе и долу, които изникват първи. Това са определените зъби, като казвам, повтарям кътниците, трябва да бъдат абсолютно здрави. Това означава ли, че примерно тази година можем да направим 1 или 2 зъбчета, следващата година други, или те изникват по едно време? Така, това е, изникват по различно време и може тази година да не са изникнали всички тези зъби, които могат да бъдат силанизирани. Колко зъбчета има дилетантски въпрос, колко зъбчета има в устата на едно дете, които подлежат на силанизиране? Тези 6 зъби, кои са? Кътниците, всички кътници подлежат на силанизиране. Колко са те?
Колко са? 4 са шестите, 4 седми, значи 8. 8 зъбчета има всяко дете, което могат Не, да... седмите зъби изникват по-късно. Значи шестите зъби само силанизираме. Само шестите? Само шестите. Защо? Защото те изникват първи. Те са най-уязвими. Най-уязвими, абсолютно. Какво представлява това? Самия процес за запечатване, слагате една пастичка, така ли? Сега ще обясня. Първо, зъбите се измиват с една... Единствената машинка, която се ползва, е една четчица, с паста се измиват зъбите, за да се почистят. Това е първото. Това е единствената машинка, но не е неприятно. Да не говорим, че не е болезнена. Не е болезнена, но не е неприятно. След това се поставя една киселина ецвани, което съвсем също е безвредно, и след това се поставя силанта. Силанта представлява течен фотокомпозит. Това е зъболекарски материал, който се ползва не само за детските зъби. Така. Този е малко по-специален, защото той се отмива с времето. Значи този силант, който се поставя на децата, той не стои цял живот. Вечно. Да, вечно. Различно, според храненето на детето и така, но 1-2 години се очаква да стои. След това може ли отново да се прави на този зъб или... Вече след това няма смисъл да се прави, защото минерализацията е приключила на тези зъбки. Да, на тези зъбки. Колко време продължава една такава манипулация? Различно според бързината на стоматолога, но... И сръчността. Да, сръчността също. От 15 минути до половин час говорим за всичките зъбки. За тия зъби. На колко годишна възраст се появяват тия зъби, за да... Програмата, по която участваме, е от 6 до 9 годишна възраст. Ги силанизираме децата. Абсолютно безплатно. Да, трябва да го кажем, че абсолютно. Всъщност кой финансира? Програмата е на Здравното министерство. Програмата е на Здравното министерство. Вие за първа година ли правите? Аз съм за първа, имам колеги, които за втора година го правят това нещо. Всички за Шуменска област колеги, които го правят това, ги има на сайта www.oralnaprofilaktика.bg. Oralnaprofilaktика.bg. Има ги за цяла България, всички стоматолози. По окръзи? По области? Да, по области. Колко сте в Шумен? 10 човека. Мисля, че 9-10. Сега да обясним как става записването, защото разбрах в предварителния ни разговор, че в известна степен са ограничени броя на тези зъбки. Вие на зъб май ги смятате там. Да, ограничен е броя. Записването, според най-лесно за хората ще бъде от този сайт. Има координати на абсолютно всички стоматолози в Шуменска област, които извършват това безплатно, и оттам е най-лесно да се свържат. Тоест, това са стоматолози от Шуменска област, които са се включили в тази програма, влезли са. Да, които